При битов скандал в Русе е убит мъж, а по случая е арестуван 30-годишен мъж. Инцидентът е станал в апартамент на улица Чипровци, като сигналът е подаден около 11 часа сутринта на телефон 112. В жилището са били двама мъже и две жени, на 30 и 28 години. Между четиримата възникнал скандал, който прераснал в сбиване между мъжете. Всеки от тях е получил наранявания. Когато полицията пристига, намира един от мъжете пред входа на блока с видими следи от наранявания и кръв по лицето и ръцете. В една от стаите в апартамента е открито тялото на 32 годишен мъж с прободна рана в областта на гърдите. На място е извършен оглед и са разпитани свидетелите. Разследването се води от Русенската окръжна прокуратура, а назначени са съдебно-медицински експертизи. Заместник окръжният прокурор на Русе, Мирослав Маринов, съобщава, че днес ще бъде решено какво обвинение да бъде повдигнато на задържания и дали да остане задържан за срок до 72 часа.